всъщност? Какво ще има тук ли? Много интересно. Било продавах и едни мъжки такива пръстеничета. Ако не искате, продавам ги тях. Едното обаче не е мъжко. Кръзманичко. Сега чам кое. Никой не било, бе. Хора, не можах да си намеря да си кликам. Продавам и пликсо. Струва около... Не знам колко струваше. Сега ще той съм да видя колко струва. И да му сложи цената. Било 82 стотинки. 82 стотинки. 80 лева. И да ме кощо с тези гривни, с висулките и с била и тази, и с научицата, ако искате. И плюс пръстеничето, да. Опа, чакайте, че закачим. Сега ще дойде. Било ето за така. Опа. Ако искате поръчки ми, напишете лично долу в коментарите на лично. Така. Нека да почвам да оправяме. За сега, може би, ще направя една такова. Ама ножичка си забравих. Ножичка. За луд човек за друг човек. Луд човек за друг човек. Мале, какво съм тъпа? Луд човек за друга котка. Аз съм луда за моята котка, защото някои хора ми бият котките. Това е брат ми. Ми би котката. И аз сега мисля за Боби. Елизабет. Тя умре. Елизабет. Любимото ми кученце. Най-любимото ми кученце. Сори, чао. Ето ме гледате час, не знам коя час вече. 4-та ли е, 5-та ли